Молиме Твоята благословия да дойде върху това семейство. Ти си отредил това семейство да бъде едно пред Теб по начина, по който Ти си организирал и предузнал те да бъдат семейство. Семейство, организирано от Теб, оформено от Теб. А това, което Ти съчетал, никой не може да раздели. И сега, Господи, на това семейство си дал малко детенце, благословение, дар от Теб. Ти си притурил към това семейство още един живот. И в това ние сме благодарни на Теб и ние участваме в това Твое дело. Но по Твое, Господи, по Твоя заръка, Ти, Господи, казваш, когато имаме дар дете, да го представим обратно в храма Божий. Сега, Господи, те го представят. Малката Стела, красавица от Теб, принцеса, благословена, дар от Теб, ние я благославяме. Да бъде малката Стела от Бога благословена. Да бъде малката Стела от Господа опазена. Окото, зоркото око на Бога да бди над нея. Ръката божествена в самогъщата десница да бъде, Господи, от Тебе положена над нея. Ние се молим, може сега изпрати Твоите ангели да я съпровождат до края на живота и да я пазят от зло, да отварят врати, да воюват за нея. Боже, ние те молим, нека малката Стела расте познание към Тебе, любов към Тебе и да расте в най-правата среда, когато се молим Ти да аранжираш в нейния живот. Ние се молим, Господи, да докараш правилните приятели в живота й и да й дадеш мъдростта да отмахва онези, които са като неприятели в живота й. Ние се молим за отворени врати, които Ти да отваряш и да затваряш тези врати, които не са за нея. Ние те молим, Боже, от сега, нека малката Стела, за ръката ни е от Тебе тя да изпълни съдбата на живота си, отреден от Тебе. Нека Твоята мисия се изпълни за живота й. Ние благославяме майката, ние благославяме бащата, с мъдрост от Теб, Боже. Господи, дай им наставления и инструкции как да възпитат това дете в Твоите пътища и да го дарят с Твоята любов. Благославяме ги в името на Отца, Сина и Святия Дух. И нека малката Стела, заедно с нейното семейство, да бъдат благословени от Господа. Нека всички да кажем, да бъде благословена както и Вие. Да Ви е честита, да Ви е благословена и да е щастлива. Нов член в семейството. Бог да ги благославя още веднъж. Бог да ги благославя. Амин.